Ако пламено, днес заснемаме Майнкрафт ново и ето, той се оптули. Преди 2 минути си смених скина, дано ви харесва скинът ни. Вижте как изглежда ръката му, вижте как изглежда той и да видим другите хора как изглеждат. Колата не ме би, защото като видях оня направо ми застраши. My search. Бум! Как помислих, че мога да бием. Къде ги другите? Сигурно са... не знам. Единия би трябвало да се роди. Ама аз не знам къде. Супербой пошли к тебе. Какво означава това? О, мина! Сигурно това означава. Аз не разбирам езика на другите хора. По-скоро са само тези, които са тук, де. И какво направих? Александър може да сача. То може убия. Цак, цак. Аз съм така цак. Той са капани за нещо. Обаче аз не знам за какво са капани. Сигурно приемам и гоня хората и да ги пърлия там. Да им показва, тя се връзват. Така се гледат и той лус по един шамар на всеки. Ама някой мога не могат. Като този капан. Видях такъв хитър, обаче не е особен. Бум, бума, чака, лака, трака, трака, флака, флака, мака, трака. Тук изглежда страшно. Къде съм? Това било плитко е. Така, излизаме от тук, тази мършава къща, дето няма нищо. Една тъпа миничка. Ядка, май имаше някой с Diamond броня. Опа! Къде си бе, Сивко? Ето го е този Diamond. Ми да го оня Сайран. Той сигурно е там. Да, сигурно колкото повече се приближавам, той толкова се отдалечава. Не, това не е то Сайран броня. Не, това не е той. Това е бил оня, дето го видях с Даймонта, обаче той се е сменил бронята. Сега Сайранта, обаче той се е сменил бронята. На Даймонт. Грозник. Супер кул. Иде го за този Даймонда. Ау. Това не ми взе и никъде. White sound. О, вземи. Или ти ма прасна. Къщичка на дърво ли си има ти, бе? Може ли аз да влеза? Да разрушам! Това не е била къщичката. Но и там е било къщичка. Аз сте му били, бе, не мога да от само себе си да се удара. Ето го оня Сайран бронят. И лайв ще ми дадеш ли това? Дето го държиш в ръката си. Моля, много. Много те моля, дай ми го де! Ай, това чудо е! Дай то проклета Айран, бе! Оп! Знаете, че откакто играя Майнкрафт,
Писма, някой ще да почва и да ми накача като някой хора. Улала, дъпчете. Ще седем. Один седем. Джеймс Мол. Вел. Ще ми я дадеш ли молята? Дай ми го молята. Арабе. Молата. Да, моля. Да. Не. Магазин за землю. Куда ты, брата? Оу. Магазин за землю, чакай. Ето. Значи кожа, значи месо. Доволен? Сега и че ми дай нещо. Аре, Апка. Да ми донесеш нещо хубаво, да ми дадеш нещо хубаво. И ко ми даде, аз не те видях, ама... Магазин за землю. Какво щях да правя? Майле, забравих си мисълта, какво щях да правя сега. Та Соня нарочно го удари, защото ме дразнеше. Аре бе, магазин за землюни. Аре, да излизам, аре, да самаха майде. Искам да ви покажа един трик, да го науча. Вижте сега, чакайте. И тук чаквате. На плюсчето отдолу, ако сте в мултиплеер, избирате си тук играчи, колко максимум. На мен 6 сайти. И чакайте. На животи, да. На левел, на бой. Не. На левел, на безсмъртен, на живот, сървайвър. И мусървър или мусървър? Не, мусървър. Мусървър или мусървър, не знам кой. Натискате тук, натискате Winter, там нещо си. И се включвате в собствения си сървър. Правите си го. Аз като съм направил сървър, моето е... Не този сървър исках, ама... то са. Къде са ми другите дръвчета? Да, те не се виждат. Като играеш в мултиплеер и често работите не се виждат.
Например, аз съм мъчил да аз. Ето, например, вратата. Някои хора си мислят, че просто не могат да влезат. Но има врата. Ето, чакай, аз се не затворя. Ето, вижте, минавам си. И сега затварям вратата. Минавам си, ама ходи. Нищо не стана, нали? It's a must kill. Life sucks. Брачетка, ще идваш ли при мене? Няма! Няма, бе! Мисля, че тя хората не ме разбират. Аре, бъдете, бе, след мене! Така, ти яла. Яла татка след мама. Яла татка след мене. Яла. Ялата. Ето, това е моята къща. Заповядайте. Който иска, това е моята къща. Махай се, И сега отивам на тераската. Така да минавам на тераската. Така. Да, нека оставам го, нека си го държи. Аре, тъпчо е, или иначе. Те ми ограбиха работата тея. Небата паците му. Просто ми казах, че материал ми трябва. Материал, че ми трябва. Life, fair. Това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако има нещо, пишете в коментарите. И до тук съм аз. И чао!